5% увеличение на заплатите от следващата година, изравняване на социалните придобивки с тези на МВР, увеличаване на порциона от 60 на 80 лева и отчитане на реално изработеното време. Това са предложенията на Министерството на правосъдието към протестиращите надзиратели. Служителите на затворите и следствените арести излязоха на протест. До 5 дни ще бъде обсъдено и решено дали да бъде прието предложението на Министерството. Надзирателите искат незабавно приемане на мерки за ресурсно обезпечаване на дейностите в местата за лишаване от свобода. Те настояват за изравняване на плащанията на служителите от органите и институциите по изпълнение на наказанията с тези на останалите служители от сектор сигурност. Те искат и повишаване на порционно от 60 на 120 лева. Председателят на синдиката Иван Петров заяви, че главната дирекция изпълнение на наказанията дължи на служителите около 2 милиона и половина лева от спечелени дела срещу Министерството. Той заяви, че, цитирам, надзирателите няма да търпят повече да бъдат унижавани.